В един обикновен град живееше едно обикновено момче с най-обикновени джинси. Кайл Липтън водеше най-обикновен живот до един изключителен момент. Профилмс представя Доктор Пространствени джинси. Най-добрият ми приятел Кортекс. Пространствен залп. Ти сериозно ли? Похапваш? Тук съм, за да те тренирам, но това не значи, че трябва да ми е скучно. Сега, обратно към пространствените тренировки за рефлекси. Мисли бързо! Концентрирай се! Поразяване стоката! Пространствен шамар. Ще поговорим за това по-късно. Уморих се да тренирам. Може ли вече да си ходим? Но още не сме свършили. Не